Повечето от нас имат баби и са жертва на тяхната безгранична любов. Да, мили внуци, за вас говоря. Всъщност, като се замисля, отношенията с баби и дядовци са една идея по-приятни, защото те ви позволяват да правите неща, които не са позволявали да правят и техните деца, които са ваши родители. Поне при мен това е бил най-големия плюс. Когато пораснете и отивате все по-рядко на гости при баба ви, винаги след това си тръгвате с 10 кинта по-богати и с 10 кг по-тежки. А когато не сте виждали баба си дълго време, разговорът протича така. Здрасти, баба! Здравей, бабе, но много си слаб. Не съм слаб. Ама ти не се храниш въобще. Бабо, не, какво правиш? Ами, не, нищо, баба, не правя. Тук една мусака, с ни пържени картофки, една пържоли и една плодова торта правя. Добре, бабо, вече се наяла. Не си се наял. Ама не мога да ям повече, моля те се. О, можеш още. Аз те виждам, че не си се нахранил. Виж колко си слаб. Когато пораснете, разговорът обикновено остава същия, само че баба ви има един бонус въпрос за вас. Кога ще имаш деца? Кога? Деца! Йоу, motherfucker! Пускай бита! Кога ще имаш деца? Добре, не точно така, но схващате каква е идеята. Баба ви реди Рими като разярен рапър, защото се страхува, че ще остане без внуци. Едва ли не всеки път, когато излезнете от вас, тя очаква да се приберете с радостната вест, че ще имате деца или ще се жените. И обикновено бабите не чуват, не виждат и губят всякакви сетивни възприятия, когато ги попитате за нещо. Но всъщност сетивата са им толкова силно развити, че са способни да чуят какво казва Пенка 6 къщи по-надолу. Те все пак трябва да знаят какво се случва навсякъде. И когато ги попитате за нещо, обикновено отговарят така. Бао, чу ли къде ще ходят нашите? Не съм чула нищо. Нали знаеш, че съм много зле със слуха. Ао, Гошо, до вечера сме в нас. Взимайте 2 каси бира и някакво уиски. Кажи им да купат брашно, като идват насам. Чакай. Че ми се свършва. А ако мислите да дигате купон, не сте познали. Знам ги, аз тия момичета, дето ги водите. Няма тук да ми ставаш баща на 17 години. Май се събираме някъде другаде. Марийке, виж кой е. До вечера сме в нас. Да вземете вино и 3 бутилки ракия. Ще идва Гошо от задната улица и 2 деца пред пенсия. Да, един вдовец ще дойде. Май ще ми излезне късмета и то път никой няма да заспи преди 12 часа. Какво каза баба? Нищо, тук сме, нали, да ти Мария да ми вземе лекарство за кърво, защото ми е лошо нещо. Също така бабите винаги са много в час с технологиите. И е нормално, защото тази техника, която ние имаме около себе си, те не са имали, когато са били на нашите години. И въпреки това, защото са супер любопитни, се получават доста смешни ситуации. Най-забавното е, когато объркват названията на всичко, което ги заобикаля. И просто почват да си измислят нови думи. Знам ги всички, Жисиен и онова, дето влизате да се харесвате. Как беше сега? Фейсфак. Не, това означава нещо съвсем различно. Що бе, какво казах, бабе? Не питай, не искам да си ставаме толкова близки. А всеки път, когато по телевизията дават секс сцена, и под секс сцена разбирайте мъж и жена, които просто се целуват и сте заедно с баба си, тя прави нещо такова. Бабо, вече съм на 18. Не е нужно да закриваш телевизора всеки път, когато 2 човека се целуват. Ама ти кога мислиш да имаш деца? Не е ли време вече? Не ми даваш да гледам хора по телевизията как се целуват, а вече искаш да говорим за секс. Логика. Но има едно нещо, което е способно да ви постави на втори план. Без значение колко интересни са нещата, които вие искате да разкажете. Всъщност в този момент абсолютно нищо друго няма значение. Чакай, бабе, че да си красота почва. Добре. Реч. Той е твой баща и твой син. Едновременно. Ужас, през света дева. Също така и майка ти не е твоя майка. Тя ти е сестра. Как може такива неща? Мен сърцето не може да ми издържи вече. Дай спи някакво хапче. Само спокойно. Потрес. А когато решите да изненадате баба ви и да я посетите без предупреждение, никога не може да сте сигурни на какво точно ще попаднете. Разбира се, може просто да преде, докато чака сладките във фурната да станат. Здрасти, баба, какво става? Здрасти, бабе. Нищо, тук съм сложила сладките във фурната.
но винаги има възможността баба ви да е по-луда, отколкото вие си представяте. Не може никога да сте сигурни на какво е способна баба ви, защото все пак и тя някога е била млада. Go shorty, it's your birthday. We gon' party like Бабо, какво се случва? Bacardi like it's your birthday. And you know Здрасти, бабе. На улицата се чува силна музика. Не, нищо, слушам си музика. 50 Cent ли слушаш? И Eminem, и Tiger. Rock City, bitch. Ако сте момиче и сте на около 15 години, баба ви 100% има на какво да ви научи. Какво става, бабче? Бабе, какво става, бе? Нищо, отивам на среща. Къде ще води така съблечена? Дискотеката ще ме води. Мен в леглото по-облечена са ме водили. Каква е тая романтика? Всичко убихте. Ще води на дискотека на романтична среща. Там, да твърквате. Бабо, откъде знаеш какво е твърк? Аз само на нивата съм копала, мислиш. Имаш странни методи да заработваш хляба си. На 15 си правила повече секс от баба си. И вече сме 21 век. Бабите са мобилни и технологични, компютърно просветлени. Нека просто кажем, че баба ми не става от скайп. Чудо, как да си тура профилна снимка във Фейсбук? Бабо, от кога имаш Фейсбук? Вече 2 месеца някъде те всички в пенсионерския клуб си направиха, бабе. Не, Гошко ми го направи. Да си пишем по-често. А защо не си ни пратила покана за приятелство? Не искам хората да разбират, че си имам внук, да не помислят, че съм много възрастна. И като си мисля, че нямаш внуци, какво да си помисля, че си на 20 ли? Исках да те питам, тук Пенчо ме е сръчкал. Това какво означава, да го сръчкам ли и аз? Не искаш да знаеш какво си мисли Пенчо. Добре, бабе, и аз ще го сръчкам. Чудесно, сега ще имам Чичо или Леля. Да, бабите са изключително интересни и в повечето случаи ме забавлява начина, по който реагират на всякакви ситуации. И все пак те са единствените хора, които могат да се скарат на вашите родители, което е във ваш плюс. Долу в коментарите може да споделите някои интересни случки и разговори с вашите баби. Също така долу в описанието има линк към Facebook страницата ми, така че ако искате може да отидете и да харесате. Довиждане!